Дами и господа, този поздрав е специално направен за Мемет, патрона от Русе, и за неговата съпруга Невин, и също така за техните деца. Севгюзел, Дилек, Амет и Айтач, за най-добрия в Хелмстед. Вали гърми на Мемет, все нагоре му върви. Авела Кая Гили, за най-големия за Мемет патрона. Хайде, брат ми Мемет, пала Пабардан. О, Хелмстед е транспортер, е са о Volkswagen, яша пала Мемет патрона от Русе. О, Мемет патрона, си боса на Германия. Всяка майка Мемет патрона не ражда, той е вълк единак. И Симон Будбари фамилия, Капа Барав Тумен. Вали гърми на Мемет патрона, пак му върви. Хелмстед, той е човека, канадикен тут пала Мемет. Е транспортереса, е душманен мудерен. Най-големия, онай бароан до Русе. Мемет сам е постигнал всичко. Има най-хубавата жена Невин, къща Палат и най-красивите деца. Вали гърми на душманите, пак му завиждат. Мемет е легендата, но не могат да го стигнат. Докато те говорят зад гърба му, Мемет патрона върви много нагоре. Злобата е за слабите, уважението е за силните. Вали гърми все напред, домът на Мемет патрона е Палат голям. До него е Невин, а най-голямата му сила са Севгюзел, Дилек, Амет и Айтач. Душманите могат само да завиждат, но семейство, изградено с любов и уважение, не се събаря от чужда злоба.